Албена посрещна 250 тенисисти от Германия, Австрия и Румъния през април. Всички 18 тенис корта в курортния комплекс са запълнени от организирани групи, които провеждат своите великденски тенис лагери. Това е една целенасочена политика на Албена. Това е един проект, който разработваме заедно вече 6-та поредна година. И това са резултатите към момента. За първи път ние посрещаме през април толкова много гости и много се радваме точно в юбилейната за Албена година и като европейски курорт на спорта. Така че сме горди и се радваме с това, което постигаме. Но това е стъпка от естествена стъпка от развитието на проекта, който ръководим заедно с Албена тук. Сред гостите на Албена е известният немски треньор Йоаким Джакстад, който избра курорта за подготовката на състезателите от неговата Норд Тенис Академия. Джакстад пристигна заедно с някои от най-добрите млади тенисисти в Германия, сред които и Георг Израелян, който е в топ 4 на Европа до 14 годишна възраст. We will be here next year again and it's some friendly atmosphere here in Bulgaria and Iliya is get a friend of mine and we help each other to develop young players and have a good relationship to the Bulgarian Tennis Federation. We are glad to be the guests in Albena. Трябва да отбележим с гордост, че в момента тези хора са дошли тук миналата година. Те бяха в Майорка, били са в Майорка, в Турция, в Хърватия, но сега са вече наши гости и съм сигурен, че ще останат такива за в бъдеще. Свои кампове в Албена провеждат и други тенис специалисти, като Катя Крамарц, Томас Шулце, Дарко Матиевич, Върджил Радулеско, Александър Грозданович. Yes, we are for the first time in Albena and we are very, very satisfied with condition here. Courts are very good. They have a lot. We have enough time to practice and all facility right now they are very good for sportsmen. Tennis courts are in very good condition. It's not just touristic place. It's a place where you can play some kind of competition tennis. It's very nice. Hotel is also very good. I don't know if Albena is something special because they are just hotels, there are no city and no town, but we like that. През тази година тенис програмата в Албена е изключително богата.